Здравейте хора, казвам се Григор и съм на 21 години от Стара Загора. Искам да ви споделя, как аз повярвах в Бог, защото не цял живот съм вярвал. Повярвах през лятото на 2013 година, когато с още един приятел се занимахме с един спорт, паркурифериран се казва. И аз тогава бях много суеверен човек и има такова едно суеверие, ако ми е линейка да хванеш нещо червено, за да не се вложи съответно в нея, болен и подобни. И аз намерих, хванах червено и това момче ме пита, какво правя. Аз му разказах за това суеверие и той вика, човек, това са глупости. Аз му викам защо. И той ми каза, защото един вид така показваш на Бог, че искаш помощ от червеното, а не от Бог. И аз размислих, имаше смисъл за мен. И просто с това момче много се сближихме и почнахме да си говорим за Бог. Той ме запозна с още вярващи хора и така лека по лека Бог ме изграждаше в библейски принципи и любов, защото Бог е любов. И подариха ми Библия и аз започнах да я чета с другите момчета, вярващи, с които ме запозна той. И така постепенно Бог почна да ме променя в живота ми. През това време аз пуших, пиех, бях зависим от трева и алкохол. И реално сякаш тогава се опитвах да избягам проблеми с тези неща, но това изобщо не е никакво решение, не да дава някакво време на удоволствие, но това не е решението. Решението е само в Исус. И доста време и се молих да Бог да ми помогне да ги спра тези неща и дълго време без никакъв резултат. И една вечер се помолих и си лягам и сънувам един сън, как съм на едно училище в Стара Загора. И там с още приятели, те пушат цигари и аз съм с една близалка. И близалката почва да пуши като цигара. И аз просто си дръпнах от нея и се задуших и умрях в съня си и се събудих. И от тогава не съм докосвал нито цигари, нито трева, нито алкохол и това е момента, в който Бог ми помогна истински да спра с тези неща, които буквално в никой аспект не ми помагаха. Аз наранявах себе си, тялото си, хората край мене и най-лошо наранявах Бог с моите дела. Защото Бог ме обича и иска само най-доброто за нас. И после постепенно почнах да чета Библията. Бог ми показваше и казваше разни неща чрез нея и почнах да се променям майса към добро, към което Бог иска, да сме добри с хората, с нас, с Бог. И всичко стана постепенно изграждане в моя живот. Благодаря на Движение Жива вяра, че съм към него и че имам тази възможност да разкажа моето свидетелство. Бъдете благословени и мотивирани за нещо по-добър живот и то в Христос.